Преди се продължава студиото, вече е Христо Мутафчиев. Добро утро, Христос Воскресе. Христос Воскресе, воистина Воскресе. Много се радваме, че си при нас. Един от най-обичаните български актьори, председател на Съюза на артистите. Как си? Изключително добре, с изключение на това дали съм един от най-обичаните. И трябва ли? Нямаш тази претенция. Не. И не ти и трябва. Не, разбира се. Кой ти е важно да те харесва? Жена ми, децата ми и моите родители да все още да вярват в мен. Ма публичен човек си, работата ти е свързана с сцена. Ами публиката, разбира се, не на последно място публиката, но то зависи вече от това как си направи ролите. Да, така е. Как посрещнахте тази страстна седмица с близките ти днес, всъщност на празника? Спазвате ли, спазвате ли всички обичайни ритуали? Да. Всяка негова седмица е страстна, ми се струва. Да. На църква ходихте ли? Ами роднините ми ходих, аз не успях да стигна от църквата, защото много народ имаше. Религиозен си обаче, вярваш човек си? Религиозен не, вярваш да. В какво вярваш? Вярвам в силата на човека. И в добрата енергия. Най-вече. Затова те и питам, защото и друг път сме говорили. Ти винаги си казвал, че човек трябва да разчита на себе си, че успеха е лично усилие, както в работата, така и в личния живот. Факт. Ти преживя... Интересни неща. Нечовешки здравословен проблем, изплува, излезе, успя. Ръката на Господ обаче кога си усещал? Докъде е личното усилие и откъде нататък лъжа работа? Ръката на Господ я усетих, ако съм усетил въобще, но знам, че ме е докоснала със самия факт, че въобще оживях. Просто той е рекал, не ти е в момента времето. Ей, бегай малко настрани и изчакай. След това вече са усилия мои лични и на семейството ми най-вече, защото няма как да не рефлектира това върху семейството ми. Може ли да кажеш, че такъв период наскоро посреща и рожден ден 48-ми, да те поздравим и за това, е период, в който се опираш на лични равносметки или те са направени отдавна? Ами аз съм си направил равносметките или съм ги предмислил съм си ги равносметките, още като съм започвал да се занимавам с това, с което се занимавам. Преценил съм през какво трябва да минавам. Каква ще е цената? Да, цената е много голяма, но не искам да я съобщавам, защото ще шокирам зрителите. Защото не е в левове, нали? Не. И в евро не е. В друго се измерва, нали? Не. В изпепелявания на достоинства и авторитети около мен, което е много страшно. Изпепелявания. Просто с едно вулкан минава, с едно изригва Помпей, вулкана и всичко е пепелсно. Само, че това на база достоинства и авторитети. Не на тела. Страхуваш ли се? Всеки може да стане жертва на това. Ако се подхлъзне, ако се забрави, ако го... Е, не знам. Аз вече нямам от кого се страхувам, но знам, че съществува и страха. Както казва Гъмов в пиеста. Страхът е от смъртта. Да. Не. Страхът е така ли? Към да. От какво? Към от всичко. И все пак, от какво те е страх? От мечки. Стигате. По-скоро изглеждаш като човек, който не се страхува от нещо конкретно. Или поне така казва. Или поне така... Предпочиташ да изглеждаш. Маска. Маска ли? Да. Маска. Сигурно е страх. Значи, ако има нещо, за което да ме е страх, наистина, реално в живота ми, ме е страх да не загубя близък човек, когато обичам. Страх ме е от това да ме няма заради дъщеря ми. Страх ме е от това да ме няма заради жена ми. От това ме е страх. А не от същинското нямане. Не мога да си представя, че ако съм само дух, няма да мога да се пресегне да погаля дъщеря си по главата. От това ме е страх, от това ме боли. И то сега, в момента, когато е малка. После като си поеме пътя вече, няма да има нужда от това. И тя самата. Така че е хубаво да изживяваме хубавите моменти сега, тук. Е на това буквално място. После... А умеем ли? Не. Като... Общество не умеем, казваш, да живеем сега, да се наслаждаваме на моментите? Ами не.
Къде, знаеш, ни е, къде ни е грешката? Казвам, къде е фокуса ни? Казваме си го вкъщи. Казваме си го вкъщи. Казваме си, днеска трябва да съм много добър. Излизам вънка и първото нещо, което правя е да напсувам шофьора, който ме е засекал. Иначе вкъщи си казвал, днеска ще съм добър. Трябва да правя добро. Днес трябва да кажа на близък човек, обичам те. Излизам вънка и го псувам. А защо е така? Оправдаваме се, един куп оправдания си намираме за това, че огрубяваме все повече и ние в отношенията си, и ние в езика си, и в това, че не забелязваме, може да седиш срещу мен и да ми говориш за някаква твоя болка, аз да не я чуя или въобще да не забележа, че си срещу да, мен. Да, не се да чуваме вече. Защо? Ама защо стана така? Защо сме прекалено заети със себе си. Сигурно, сигурно. Може да нямам отговор, който да е панацея, но прекалено много сме се вгледали вътре в себе си. Прекалено много се оглеждаме в огледалото и се намисляме, преди да излезем. Слагаме някакви дрехи, някакви роли в главите си. Целият ден ги изкарваме под тези роли, под знака на тези роли. И не виждаме човека срещу себе си. Не виждаме духа му. Душата не виждаме. Защото, знаеш, защото аз скоро разбрах, че така, чисто аналитично си направих своя разбор, че всъщност човека не е опаковката. Човека е наистина душата вътре в него. Той е съществото, което го движи на някъде. Опаковката е необходима само за да пренесе душата от точка А до точка Б, като автомобил. А ние прекалено много сме се вгледали в опаковката. Тя ни занимава. Така ли е сега и с покрай празниците, това вглеждане, говорим си за празниците, чакаме, замисляме се за такива неща, водим такива разговори с близките си, но го правим в тази седмица, в тези празнични дни. И всъщност вярата и религията остават на битово-социално ниво. Да има днес яйца, агнета, козунаци и от утре да се засичаме пак по пътищата. Вярата ни по някакъв път, къс път от времето на Тодор Живков до ден днешен, от съществуването на БКП, да речем, като партия, която управляваше България, до ден днешен, вярата ни се е превърнала в вяра на ниво... вяра на ниво... Как да го кажа точно, че да ме разберете? Формална. Не, някак... дори не е формална. На ниво... свикване с празничност някаква. С обредност по-скоро. Даже не и обредност. Възможно идея е така, да. Знаем, че на Великден ще идем магне. Знаем, че на Коледа ще има нещо свързано специално с Коледа. Mm-hmm. Ще има ЛХ, да речем. Знаем, че на 8 март трябва да подарим цветя. Вече няма карамфили. Затова казвам цветя. Знаем, че на 24 май трябва да обясним на децата си, кои са Кирил и Методий. Това ни унищожава като идентичност. Това е проблема. Да. Защото през останалото време ние живеем като единаци, живеем като егоисти, фалшиво и се вглеждаме в опаковката. Това ли е всъщност проблема? Начина... Са, ти имаш три деца, нали така? Те са на различни възрасти, но така или иначе минал си през възпитанието и на трите си деца. На какво искаш да ги научиш или вече си ги научил? В какво да вярват? Защото като че ли сега религията, в друг смисъл използвам религията, религията на възпитанието на децата е да ги научим да са борбени, да са силни, да успяват на всяка цена, да ми през каквото и да минават. Това става да с личен пример. Това става с личен пример. Ако ти по пътя, докато децата са ти са израствали, ти не си им дал личния пример, че трябва да са борбени, а не да им го набиваш в главите и да им го казваш всеки ден, че трябва да се борят с трудностите. Ако ти показваш, че това е пътя, това е начинът да бъдат успели да са борбени, останалото е въпрос на разговор. Ама аз си мисля, дали пък тази борбеност понякога не играе лоша шега. Дали тя не води до това вглеждане в себе си пред огледалото. Дали не трябва и малко смирение, ако щеш. Не знам. Да. Трябва, но и трябва и още нещо. Според мен, освен смирението, което сме длъжни да пренесем в дома си отвън и от дома си навън,
освен смирението като общество, като личност и като семейства, ние трябва да оставяме децата си в необходимостта да вярват, че имат избор. Но не просто това трябва да се направи. Не, що да трябва? Може и да не трябва. Може и да има и друг път. Имат избор. Те сега имат избор. Това е най-хубавото нещо на света. Какво друго те вълнува тези дни? За политика, например, мислиш ли, следиш ли, правителство ще има? Как гледаш ново на... Ново правителство. Как гледаш на присъствието ново ли, старо ли, не знам. Волен Сидоров, няма, например, как да не следя. Не искам да конкретизираме. Не искам да се занимавам с отделните личности. В едно такова правителство само знам, че се вълнувам, защото на нашата гилдия си чака своя 10-ти министър на културата. От доста време сам. От прехода ще бъде 20-ти. Разбира се, това важи за всеки един отрасъл, друг отрасъл на нашия живот. Ти знаеш ли кой ще бъде министър на културата? Нямам представа. Трябва да го обявят. А пък мисля, че го обявят след. Те казват, да, че още не са говорили, но се въртят някакви имена. Знаеш, не искам да коментирам въртянето на имена, защото преди, спомня си, преди около така, 6 или 7 години, може би беше, се въртеше и моето име за министър. Ето всеки път се завърта твоето име, общо взето. Така е, но едно е да се върти. Защо така бягаш от това? Защото... Защо толкова много не искаш? Защото не мога да го правя. Не можеш? Не мога. Това е странен да си... отговор. Обикновено хората да изброявам и хора, които ще да правят и могат да правят всичко. Защото това да си, да имаш позиция, да си борбен, не означава, че можеш да правиш това или другото. Затова. Защото министър на културата е администратор. Аз не познавам администрацията. Не знам как се прави администрация. Да. Деян те пита за Волен Сидеров обаче. И той избяга малко, казва, не иска да... Не, малко, да, много избяга. Да. И няма как да избягаш от присъствието. Беше му много ядосен, когато нахлува в надфис. Всички го помнят този момент. Е сега нахлува във властта. Когато някой е направил грешка, е хубаво да му се покаже тази грешка. Когато някой е започнал да мисли различно и е балансиран в мислите си и решава, че може да бъде полезен, вместо да бъде трън в петата на обществото, нужно е да му се даде някакъв шанс. И да покаже. Ако покаже, че не става с тази работа, отново ще има същата съдба. Затова не искам да коментирам, защото всеки човек има необходимостта да му се даде кредит на доверие. Даваш му шанс. Аз на всички давам шанс. Факт, наистина. Аз съм, не знам, силно от изсута, но съм станал доста по-търпелив. А смирен? Не бих казал, но търпелив, да. Много бърз отговор, не бих казал. Палиш лесно, нали? Знаеш, кажи, какво те взриви последно? Какво те е така... Само за да върна, извинявай, и ще ти кажа. Може би смирен, да. Примирен, не. Да, различно. Да. Затова паля бързо. Какво ме разгневи? Скоро ли? И да. Не помня, но... Също е било нещо интересно. Щом не помниш, не е било толкова важно. Кажи нещо ново около тебе. Ти продължаваш да играеш. Играете с Гъмов за теб. Том Сойер играеш също така. Друго? Друго играя Духът на поета в Народен театър Иван Вазов. Пиесата на Стефан Цанев. Където си партнирам с Валентин Танев и Павлин Петрунов. Играя в Малък град театър зад канала. Театър, който ме приюти преди много години и се развивам в него, за което съм изключително благодарен на трупата и на целия екип на театъра. И там скоро направихме 200 представления на спектакъла Ритъм и блус 1. 200? 200, да. 10 години, 200 представления. Нещо, което голяма част от гилдията си пожелават. На малкия екран да очакваме да те видим някъде? На малкия екран. Новината си. Ми поканихаме да... Вляза да разбишкам малко събитията около сериала Ние, нашите и вашите. А, така. Да. И аз в момента така изчаквам деликатно да ми предложат линия на образа. Да се развие. За да видя в каква посока се развива. Да, а ти какво играеш там? Там нищо не играя. Това ми предлагат в момента. Аха, да, т.е. предстои. Да, предстои. Да. Предлагат ми да вляза да играя. И когато ми покажа, че линията ми е интересна, ще вляза в
този сериал. Ами очакваме с нетърпение да те видим и там. Е, сега печак с нетърпение. Това ми е работата. Още щипка страст в сериала ни е нашата и вашата ще има безспорно. Христо, благодарим ти, че беше с нас тази сутрин. И ние ви благодарим. Знам, че те чака път, лек път и до нови срещи. Благодаря. И весели празници. Весели празници, да.